Здравейте! Този урок е на тема «Комунизмът в България». След Втората световна война Европа е разделена на два лагера. На Запад държавите развиват демокрацията и зачитат човешките права. А в страните от Източна Европа са установени комунистически режими. В България комунистите завземат властта на 9 септември 1944 година с помощта на Червената армия на Съветския съюз. Съветският съюз е държава наследник на царска Русия. Веднага след установяването на комунистически режим, в България започва разправа с политическите противници в страната. Хора са затваряни без съд и издадена присъда, или са осъждани на смърт или затвор чрез нагласени съдебни процеси. През 1946 година България е обявена за Народна република, което е в нарушение на Търновската конституция. Управляващите приемат закони срещу правото на частна собственост. Фабриките, мините, банките, магазините и големите жилища са отнети в полза на държавата. Република е държава, чието държавен глава се избира от гражданите за определен срок. Повече от 30 години държавен ръководител на Народна република България е Тодор Живков. Периодът на комунизма в България и управлението на Тодор Живков се характеризират с забрана за свободно изповядване на религия и изразяване на собствено мнение, както и отнемане на правото на протест и напускане на страната. Потъпкана е свободата на творчеството на писатели, режисьори, художници, музиканти и учени. Силно ограничени са западната музика, филми и книги. Налагат се съветското изкуство и литература. Вестниците, радиото и телевизията са принудени да величаят управляващата комунистическа партия. През 1984-85 година управляващата комунистическа власт потъпква и правата на българските турци, като заменя насилствено мюсюлманските им имена с български. Извършено е и изселване на 340 000 български турци от управляващите комунисти и службите за сигурност на Народна република България. Това разклаща допълнително авторитета на България пред света. Недоволството срещу режима нараства не само в България, но и в цяла Източна Европа. През 1989 година са регистрирани независими граждански сдружения, които протестират открито срещу нарушаването на човешките права. Комунистическите режими в Източна Европа вървят към своя край. Ако ви харесва да учите с Академико, абонирайте се за канала и гледайте още видеоуроци!